Всъщност, Старата гора. Това ми напомня на една песен, която чух много отдавна. Ритъма, не помня, мисля, че беше стара негърска песен, но беше нещо от рода на листата пея. Не. За какво говорех? Да, за гоблени. Да, хората ги наричат гоблени, защото напомнят им на нещо, което вече го няма.